Здравейте хора, аз съм Мартин и днес какво ще правя? Ще строя фигура. Какво чакате от мен? Аз съм много умен човек. Също съм толкова умен. Какво си мислите? Така, днешната фигурка ще бъде ето този смотлив. Не смотлив. Стига бе, глава! Не се научи да стоиш пред камерата. Така. You don't have much space. Добре. Така, да се средоточим на темата, която... Главата ми бяга! Спри бе! Добре, нека да започнем с краката. Едни тъпи сини крака. Тоест не са тъпи, но ето, едни сини крака. Какво може да очакваме от едно краче? Ето, снимайте. Добре, краката ми изглеждаш малко гледаме на камерата. Докато гледам, тук малки ми изглеждат. Така, тялото е полицейско. Вайнсет! What the fuck is that? Добре, Вайнсет. Първогай. Добре. Тук има означава. Това знаете, че първогай го е назначил. Главата ми избяга. Отида до камерата. Тоест тя не се вижда на камера. Ето главата. Тоест, нека губя. И една тъпа шапка. Прави ми се на големия капитан. Тя си му покажа капитан. Със сигурност качваме още един клип. В този момент и качвам 2 клипа, а дори не знам как ще стане, но явно този клип трябва да го кача утре. А да знаете, той снимам на... коя дата? Я тайно ще погледна на телефона на майка ми. 16 май е. Така че, знаете, че е сниман на 16 май, а е качен на 17 май. Ще е качен. Да, вие сега ще гледате. Help me! Добре. Така. Тък му го построих и той умря от старост. Може би. Айде бе. Ставай бе, момче. Така изглежда. Не умирай бе! Живей! Младеж! Надявам се нещо да го убия. Няма да го убия. Първия април е! Да знаете, аз съм от тази колекция на стекатата. Реклама на стекатата. Убивам лего човеци и кръста като луд. Я се беге, бе! Чай се пише, чакай. Казах Виктор, защото... Добре, един часа ни показва и 14, а други и 15. Колко е часа? Водна бомба! Опа, издрях компютъра на майка ми. Не бях аз! Така, хора, това нещо поводя. Така, хора, завършвам моят клип. Бай! Надявам се ви е харесало. Там около 4 минути. Малко къситък беше. Майте да пия да прави около... Да, 6 минути, но не се обижда. Не казвам, че това е нещо лошо, но казвам, че той прави толкова клипове, аз малко къси. Абонирайте се. Тук стане и 16, а на други и 15. Какво става? Чао!